Бойко Борисов призова за успокояване на политическото напрежение, за да може следващия парламент да успее да излъчи правителство. Вие склонни ли сте да се вслушате в едно един такъв апел? Ами, по делата ще ги познаете. Значи не е въпросът да сме само да си говориме мило. Въпросът е, можем ли да предвижиме важните за държавата неща. Ето, днес е такъв пример. Готови ли сме да предвижим антикорупционната комисия да почне да работи по-добре, да премахнем един човек, който 2 години си е затварял очите за кражба от 140 милиона, или не сме. Ако сме готови, това е стъпка в правилната посока. Ако само си говориме, няма много смисъл, защото ние трябва да вършим работа за гражданите, не за нас. А нова сглобка след изборите, възможно ли? Това, което аз днес казах е, че разбираме, че не трябва да ходим на 8 и на 9 избори. От друга страна, обективно е факта, че в това Народно събрание между тези партии нямаме доверие. И това, което днес казах като възможен вариант, който трябва да помислиме всички, какво ако всички се откажем от постове, от министри и помислиме за един общественик, равно отдалечен, който да има не доверието само на партиите, а да има доверието на обществото. Това го направиха в Италия при Марио Драги, може да е добър модел и за България. Благодаря.